предизвикателството с игралния филм наистина е голямо, а пък ние така взехме наистина едно важно решение да направим детски филм. Не само детски филм, ами филм с животни, което е още по-сложно. На мен ми харесва да снимам филм, защото е много преживяване и просто е нещо интересно и никога не съм виждал как става. Аз за трети път снимам във филм. На мен също страшно много ми харесва да снимам във филми, първо защото всеки филм е по-различен и по-различен. Срещам се и се запознавам с нов вид хора, различни по характер. Най-интересното ми е как се снима самият филм. С камерите, звукът и всичко. Правило номер 1. Никой не гледа в камерата, която снима. Ясно ли? Освен ако режисьора и оператора не ви кажат. Работ, камера! Епизод 15, кадър 121, първи допъл. Обща клапа. Начало! Стоп! Това беше добре. Искам втора камера да мине близък за Стефо. И той като тръгне към тебе, ти бягаш. Къде да бягаме? Е така, зад операторите, около масата и пак така. Така? Да. Така. Случаят Кюри разказва за две дечица, Тони и Рая, и за мишката Мария Кюри. В началото двамата не са много близки и даже не се харесват, но пред тях се изправят различни предизвикателства и разбира се, филма приключва с щастлив край. Много ми харесва сюжета на целия филм и действието в него, как се развиват нещата. Не казвам, че ми харесва да ме целят с балони и така. Сценария супер много ме впечатли. Аз с голямо удоволствие се съгласих да участвам и мисля, че ще се получи хубав филм. Пожелавам да стане серия с повече серии. Много ми хареса сценария и това, че попаднахме на един млад режисьор, лично мен много ме впечатли. Режисьора, това му е дебютния филм и на мен е изключително приятно да съм част от неговия първи дебютен проект. Идеята беше да създадем един филм фокусиран в детското присъствие, затова използвахме изключително и само актьори деца. Историята беше фокусирана в детските приключения. Разбира се, имаме и възрастни актьори за някои от ролите. Моят характер съвпада малко с характера на Тони, Антон Петров. Защото аз, например, много харесвам математиката. Ми харесва да се вживявам в ролята на учен и така с мишка, експерименти. Рая се занимава с балет. Има две приятелки, Дара и Соня. По едно време дружи с Стефан, който е четвърти клас. Да кажем, че е разбойник. Аз имах много голямо желание да се впиша в тази роля, защото не защото искам да бъда лош, а защото в актьорското майсторство да бъдеш лош е предизвикателство. Защото ако ти по характер в живота си добър и не си лош, не правиш бели, ще е малко по-сложно да се впише така, както ти е казано, както ти е написано. Аз честно казано съм доволна от това, което ми се е паднало, защото бих казал, че на мен повече ми отива да бъда лошия, отколкото добрия, грижовния, занимаващ се с учене. Допада ми, че героинята ми се поправя. Във филма всъщност аз до някаква степен играя себе си. Естествено, решението е малко по-разчупено от това, което се случва реално в залата и самата госпожа по балет е малко променена далече, нали, от самия образ на госпожата по балет в живота. Всъщност доста по-строга съм. Моята героиня е директорката на училището, в което се случват всички интересни случки, които ще може да видите във филма. Тя е една жена, която иска в училището и всичко да бъде перфектно, но прибягва към някои не много почтени средства за постигане на това, както според мен се случва и в доста
учебни заведения в реалния живот. За съжаление не е добра практика, но това е. Не случайно главният ни герой Тони е ученолюбив, но трябва да подчертая, че той е готин, а не е зубър. Той обича да се занимава с наука, прави различни експерименти в стаята си, има лаборатория и поредният му опит в момента е за натрупването на мускулна маса с мишката Мария Кюри. Филмът е детски и целта е децата да се запалят повече по детското кино. Защото има едно нали, страхотно изживяване вътре, скрадане на мишка, а и това много ще ги така ще им даде, дано не на лошия да им даде, а на Тони да им даде тласък. Аз имам син на 7 години, който вече е гледал доста от старите български детски филми и ги харесва. В интерес на истината се заглежда и му правят впечатление и му харесват. С нощи му разказвах за нашия филм, случая Кюри, той много се впечатли и питаше за мишката. Значи точно това, което според мен децата много ще им допадне. Случките покрай това животинче. Аз знаех, че искам да направя детски филм от известно време и така събрах група сценаристи, с които почнахме да работим и дадох съставките. Трябва да става въпрос за момиченца и момченца на 8-10 годишна възраст и задължително исках да включа мишка. Защо избрах да работим с мишка? Златната формула, че най-добрият детски филм става с деца и кон, но предположих, че с кон ще ни е трудно да работиме и затова избрах мишка като така по-гъвкава и симпатична, пък и така се предполагаше, че ще създаде интересни комични ситуации. В началото на филма аз се страхувах от нея. Не, че се страхувах, просто ми беше някак гадно и жално за горкото мишле. Но като разбрах, че трябва да снимам с нея, трябва да държа, вече знам, че просто трябва да свикна. И не след дълго свикнах. Вчера снимахме такъв епизод с нея. Децата са толкова привързани към домашни любимци, към животни, кучета, котки. Просто ми се стори много приятно. Мисля, че това е супер с мишката и че всичко минава, всички истории там са заплетени и така се развиват покрай нея. Това ми харесва много. Сега след филма си харесах Мария Кюри и взех да я гледам, да се грижа за нея. Аз много харесвам детските филми. Още като дете съм отраснал с много хубавите филми, като Войната на терлежите, с Васко да Гама от село Рупча и ред други такива български класики. И според мен е важно да има български детски филми, за да може да възпитаваме децата да гледат българско кино и като пораснат. Виждам, че не само нашия екип, но и вече и други колеги български филмови творци мислят в посоката, че трябва да има повече български детски филми и това ще помогне, разбира се, след време нашите следващи творби и филми за възрастни да имат една такава по-запалена аудитория в киносалоните. Пък дай Боже, надявам се след 15-20 години нашия филм или някои други български детски филми така да подтикнат български деца да заемат нашето място и да направят още един такъв нов филм след 15-20 години и да ги увлече седмото изкуство, както ние сме се запалили с времето и както аз съм харесал българското кино и може би това е било една от причините сега да бъда режисьор. Много харесвам български детски стари филми и те са, така да се каже, част от моето детство. Мисля, че Андрей всъщност не само върви по тези стъпки на старите български филми, ами ще се получат нещата при него и много по-добре. Важно е, за да може да се възпита, как да кажа, самолюбие, съзнание и изобщо любов към българското. Защото децата са най-важното и децата са нашето бъдеще и според мен е добра идея да се финансират и детски филми, защото наистина това е бъдещето. Ти гледа ли си Войната на терлежите? Войната на терлежите, Куче в чекмедже, терлежите се раждат без бодли, Гора на черешата също. Има много хубави български филми и аз разбрах, че целта на този филм е да се върне детското кино
отново? На мен много ми харесват, например, те, които са войната на терележите и тези, защото там има детски бели и се връщат нали, големите хора, които са вече на възраст, се връщат в детството си и си спомнят за белите, които са правили. Снимачният процес беше изключително труден, защото трябваше да заснемем за изключително кратък период от време. Много сцени, във всичките от тях участваха деца и повече деца, в някои само с главните герои, в други цял балет. Но нашият екип беше изключително добре подготвен, бяхме провели всичките нужни огледи, репетиции, подготовка и затова успяхме да се справим. Работата с този екип е, мога да кажа, песен, защото нали, ние сме се работили много добре, от дълги години работим заедно. И дори тези хора, които не са работили с нас, влезнаха много успешно в играта, така да кажем. Като си представям, че снимането е една игра. По принцип с хората, които се запознаваме често и правим някаква работа заедно, говорим само за работа и за нищо друго. С този екип говорим и за личния живот, разказваме си истории, просто прекарваме време заедно и наистина са готини. Това е готино, защото всички са млади и се разбираме помежду си. Просто са печени, има чувство за хумор. Например, аз вчера си лежа на леглото, има една реплика и такова, Божо, с Емо и с всички екипа, но най-вече те, Божо, тежката камера носи, обикаля цялата стая, над главата превърта всичко и те са много порити и не казват, например, измолих сега вече приключваме такова, а казват, дай още малко, ето тук това мога го направя, ако искаш, това не ми се получи добре според теб, така и са доста самокритични, което е. Да, Марта е прав, защото на екипа просто и на режисьора му пука, занимава им се. Да. Не им е все тая. Това му викам аз екип. Повечето от колегите, които работихме по филма, сме работили дълги години заедно. Ние сме изключително добре сплотени, реализирали сме както реклами, така и документални филми. И това позволи така да работим изключително бързо и да се разбираме само с поглед. Разбира се, в филма работихме и с много нови лица, с някои от актьорите работя за пръв път. Андрей дойде в Национален дворец на децата да търси деца актьори за филма, които могат да танцуват. И по този начин Андрей Хаджи Василев и помощник режисьора попаднаха на нас. Експериментално направих за пръв път тази учебна година Лебедово езеро с толкова малки деца, така да се каже, близко до неговата оригинална хореография. Естествено, хореографията не е съвсем оригиналната, защото те са доста манички и на тази възраст е почти невъзможно да бъде изпълнена оригиналната хореографията, е леко променена и съответно улекотена като вариант, за да се изпълни от малки деца. Те са ни прекрасни деца, които се радвам, че участваха в нашия филм. Наистина много добре се разбираме с тях. Помагат дори в моята работа, нали, като операторска. Интересуват се, питат и така създаде се една химия между нас. Коя е Мария Кюри? За да разберете, гледайте. Детския игрален филм. Тучия Кюри!